Левски пак би ЦСК и пак с 1-0. Или както казват някои, с 1 на мъка. Разбира се, победата на червените винаги е като балсам за сините души, още повече когато е отрешаващо значение в борбата за титлата. Победителите не ги съдят, но вчера левскарите не гарнираха успеха си с хубава и атрактивна игра. До гола на Йолов футболистите на ЦСКА доминираха, а шампионите имаха само един удар на Бардон, спасен от Ивайло Петров. В 20-та минута обаче късметът бе отцветен в синьо. Станислав Ангелов пробва силен шут отдалече, топката се спря в краката на Йолов, Йордан Тодоров покри близо с метър засадата, бижутера изригна и с елегантен изстрел наказа Петров. Едва след това попадение левскарите се поотпуснаха и на няколко пъти пропуснаха да реализират втори гол, с който да довършат блуждаещия си съперник. След красива атака, преминала през игралия като ляво крило Станислав Ангелов и Телкийски, Боримиров опита удар, но Петров спаси. После пък крилото Йолов, който в този матч бе централен нападател, не успя да овладее топката, останал очи в очи с вратаря на червените. И пак воодушевилият се Йолов се размина с гола, а малко преди почивката и Бардон не можа да вкара с глава. През второто полувреме сините рядко минаваха центъра, а когато го правеха, така и не съумяваха да сътворят нещо красиво и най-вече опасно пред армейската врата. На Йолов не му се получи преки свободен удар, Ричард стреля опасно, но фаут, а след хубава контра отляво на Йолов, Боромиров не успя да насочи добре топката с глава. Това бяха положенията за сините. Според треньора Стоилов, голямото напрежение, залогът и вечните слухове, че дербито е оговорено, са сковали краката на неговите футболисти. Може и така да е, но все пак след ранния гол левскарите бяха длъжни да заиграят по шампионски и да докажат, че са най-стойностни отбор в България. Тогава трябва ли някой да се очудва, че ЦСКА загуби отново?